Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как се реже краставица. Както знаете, за тази процедура ви трябва краставица и нож. Първо аз лично отрязвам двата края, след което я разрязвам на две, да е по-малко парчето, след което я беля, защото в много от случаите белката е горчива. В случая ще ви покажа как се реже краставица за салата. Ако искате, мога да ви покажа в следващия епизод и как се реже за таратор. След като я обеля, я срязвам по ето този начин на две. И дори просто за по-бързо я режа по ето този начин. Стават ето такива парчета. И правите същото и с другата половина.